създателите на Замръзналото кралство. 3, 2, 1. Аша! Ето ме! Ето ме! Един момент само. Да си поема дъх. Имало едно време едно вълшебно кралство на име Росас, чийто крал притежавал силата да сбъдва желания. Ти си най-красивият и най-обичан крал. О, да. Аз съм хубав крал. Толкова съм нервна, че направо ще пукна. Моята дружка, кралски чирак. Устата ми блокира. Не си усещам. Аша, последвай ме. Желанията на Росас. Хората ми дават желанията си и аз сбъдвам онези, които са добри за Росас. Значи някои няма да се сбъднат. Не някои. Повечето. Те заслужават повече от... Аз решавам какво заслужават. От създателите на Следвам ярките звезди, любими. Пожелавам си и се вглеждам във всеки важен знак. О, поредното ти вълшебство. Не бях аз. Моля? Замръзналото кралство. Снощи си пожелах нещо. Една звезда. И тя ми отговори. И смелата Ваяна. Аз говоря! И то с прекрасен басов глас. Мисля, че някой ме заплашва. Кой би се осмелил? Нямам отговор на това. Следвам и... Този ноември Сред нас има предател. Хванете Аша! Във всеки важен... Няма изход. О, рентосани дъски! Добра находка, Валентино. Дето ми я откри. идва история с 100-годишна традиция. Аз започнах това и ще го довърша. Пожелавам днес. Желание. Какво криеш? Нищо. Рейна Мак? И никой. Какво става тук? Добре, дами! Понесете се на крилете на песента! 24 ноември в кината.